Да? Несъдено, я побити. Ай, ръкавиците са в джипа. Нищо, дай да видим сега тати какво ще направи. Ела, Гога. Ела назаде. И да стати бит. Я премияте. Тати платаме. Тага. Но смигна ли е? Я видим сега Димата какво ще направи. Дръж си греблото. Как рине. Димата не даде ми. Тати май даде ми. Няма да ни изгати. Тати циганките бей бум. Гоги, стани горе. Баба.